Премиерът Борисов е убеден, че ГЕРБ ще събере 120 гласа за промените в Конституцията. Президентът Радев напомни, че е готов със свой проект на основния закон, но първо чака оставките на премиер и главния прокурор. Още няма следа от изчезналия Янек Миланов в Дупница. Прокуратурата отваря замразени досиета на Васил Капланов, за когото се твърди, че последен е видял изчезналия мъж. Училищата няма да изискват задължителната медицинска документация за началото на учебната година. Как ще работят частните занимални езиковите школи в условията на коронавирус? Здравейте, вие сте с новините в 18. Проектът за нова конституция на ГЕРБ е само чернова и Великото народно събрание може да промени всичко. Това заяви премиерът Бойко Борисов след инспекция на модернизацията на пътя Ботевград Видин. Според премиера през последните дни е станало ясно, че никой не иска нова конституция, а целта е да се състави нов кабинет от типа Орешарски. Подкрепата на коалиционния партньор ВМРО за проекта на основен закон остава под условие да бъдат приети техните предложения. Това обясни на свой ред Красимир Каракачанов. Коментирайки отказа на БСП и ДПС да подкрепят идеята на ГЕРБ за свикване на Велико народно събрание и изработване на нова конституция, премиера заяви, че е станало ясно едно – желанието им за това са били празни приказки. ДПС е подкрепило ГЕРБ само за F-16, данъците и бюджета. Не знам, колегите в... Те не са и десни, де? Защото давни ЕНП е спряло да Европейска народна партия да вярва в тях, но много, много хитър сценарий. Изиграха, отидоха, подплашиха Ахмед Доган. Той така между борчетата махаше, прибра се веднага и сега направиха какво? Отново БСП, ДПС, Радев и олигархията заедно. Що? Борисов обясни, че ГЕРБ предлагат само черновата на проект за нов основен закон. Така че, по-то линии, всички стана ясно. Че приказките за Велико народно събрание, нова конституция, са абсолютно били празни приказки от тяхна страна години наред. Защо? Всеки юрист знае, че това, което предложихме ни, е просто една чернова. Проект, който всяка година, всяка година, всеки ред, всеки абзац Велико народно събрание може да промени. По думите му, всички са лъгали с определена цел. А сега искат един насипен парламент. Защо? Защото да има пак кабинет типа Орешарски. Това е целта. Още една лъжа падна. Много ме радва. Стана ясно за всички, кои са сценаристите, какъв е сценарий, какво иска да направи. Олигархия, Бошков, Радев и всички останали. Борисов е убеден, че ГЕРБ ще събере 120 гласа за внасяне на проекта на нова конституция. На въпрос какво следва, ако това не се случи, отговори работа. Отново стана ясно. Почват да умуват какъв бил проектът на новата конституция. За децата е ясно, че какъвто и да е проект, Великото народно събрание може да промени абсолютно всичко в нея. От първата до последната страница. Това беше нужно, за да покажем воля политическа. Има ли? За рестарт. После може да стане това, което казват БСП, ДПС или всички, които са във Великото народно събрание. Слави Трифон. Що не искат? Защото са лъгави. Вице-премиерът Красимир Каракачанов заяви, че ВМРО ще се подпише под внасянето за обсъждане на проект на ГЕРБ за нова конституция, само ако бъдат приети и техните предложения. Те имат едни предложения предвид от ГЕРБ, ние имаме други, на ФСБ сигурно имат трети, вероятно и други парламентарни групи. Ще имат някакви предложения да се обсъди, ако се стигне до единомислие да се внася. Няма как да гониш, и сега на вашия въпрос, 160 гласа, при положение, че ти не си направил никакъв дебат в парламента, който трябва да вземе подобно решение, кой какви идеи има и кои са приемливи и кои не. Останалото са просто празни приказки. Ако ще се променя конституцията, тя трябва да се променя глобално, смята Каракачанов. Единственият компромис, който може да направим, е следния. Да се направи референдум не само по нашите предложения, по всички предложения в конституцията. Тогава ще видите какво предпочитат хората. И чак тогава, заедно, ако ще се правят избори въобще за Велико народно събрание, да се направи референдум. А не утре, в едно бъдещо Велико народно събрание, да се променя конституцията според политическата конюнктура. След като придружаващата премиера Росица Кирова, която е лидер на движение Единни за промяна и координатор за Видин на партията на Слави Трифонов, пика фе с него, шоумена я освободи от длъжността. А Борисов отрече да сформира коалиция с Трифонов.
Управляващите са обсъдили по-рано през деня проекта за промяна в Конституцията на ГЕРБ според източници на вестник 24 часа. НФСБ и ВМРО са се съгласили да подпишат проекта без повече условия според изданието. Това би означавало, че премиерът Борисов успява да събере 116 гласа от 120 необходими, за да бъде внесен проектът за нова конституция и предложението за свикване на Велико народно събрание. Вицепремиерът и лидер на ВМРО обаче Красимир Каракачанов във Фейсбук по-късно написа, че няма промяна в позицията на ВМРО и че партията няма да подпише проекта за конституция на ГЕРБ, ако в проекта не бъдат вписани и предложенията на ВМРО. Депутатите няма да положат подписите си. Председателят на парламента Цвета Караянчева също реагира, че принципна договорност между ГЕРБ и патриотите е постигната. Президентът Румен Радев е готов със свой проект на конституция, но ще го обяви след безусловната оставка на премиера и главния прокурор. Това заяви държавният глава пред журналисти, след като откри учебна година в Военната академия Георги Стойков Раковски. Според него оставката на правителството е неизбежна. Той призова депутатите, които утре се събират на първо заседание от новата есенно-зимна сесия, да не гласуват за експертен кабинет, защото би бетонирал режима Борисов. Подробностите от Николай Минков. Според държавния глава, правителството е изчерпало общественото доверие, няма право да предлага управленски решения и трябва да си ходи. Тези нестихващи протести са истинския обществения вод на недоверие към правителството. И според мен не може проваленото управление на Борисов изобщо да води каквито и да е конституционни дебати, да продължава да управлява, да определя бъдещето на страната. И цинично е това управление, което погази конституцията, сега да има амбицията да дарява на българските граждани нова конституция. Категорично отказа да коментира предложенията на ГЕРБ за нова конституция. Няма да се оставя да бъда вовлечен в този дебат. Ще го инициирам веднага и то много професионално, експертно, но в момента, в който видя оставките. Имам готов вариант за конституция. Това управление приключи морално и е важно час по-скоро да приключи и формално. Всичко друго е агония и само пилене на историческо време и подклажда още повече гнева на хората. Радев се обърна към депутатите да не позволяват бетониране на настоящия режим. Те в никакъв случай да не гласуват за експертен кабинет. Защото хората протестират и искат оставката на това управление, за да се сложи край на режима Борисов. А не този режим да се бетонира зад някакъв експертен кабинет, който няма да е нищо друго, няма да е нищо повече, освен марионетка на сегашния режим. Защото при един експертен кабинет, пак режимът на Борисов ще организира изборите. А това означава служебно да се гарантира пожизнено управление. Предложените от ГЕРБ промени в изборния кодекс, Радев коментира така. Категорично не трябва да се приемат в този вид, каквито и да се промени на изборното законодателство. Трябва да се гарантира категорично машинното гласуване. И не може с лека ръка да се зачеркват желанието на хората, искането на милиони наши сънародници зад граница за дистанционно електронно гласуване. Пред входа на Военната академия се бяха събрали на протест граждани, недоволни от последните политически изяви на държавния глава. С 11 гласа за, 9 против и без въздържали се, правната комисия прие на първо четене предложенията на ГЕРБ за поправки в изборния кодекс, свързани с машинното гласуване. От БСП и ДПС се противопоставиха на текстовете, с които отговорността за машинното гласуване се прехвърля на Централната избирателна комисия. Опозицията отказа да подкрепи измененията и заради заложената в тях смесена система за гласуване за Велико народно събрание. Като еманация на абсолютно безхаберното отношение към законодателния процес определиха от БСП предложенията на ГЕРБ за изменение в изборния кодекс. Смятат, че управляващите търсят начин да пречат за машинното гласуване. Вместо яснота, сега предложеният законопроект внася допълнителен хаос. И не случайно председателката на Централната избирателна комисия, уважаемата съдия Стоева, напусна, съзнавайки много добре, че я вкарват в спирала, в която се търси не кой да свърши работата, а кой да понесе отговорността за несвършването й.
От ДПС мотивираха отказа си да подкрепят промените в кодекса с това, че предложение на движението е да се гласува без хартияни бюлетини и да се приеме машинното гласуване. Припомниха, че повод за това са станали множеството грешки в протоколите. ДПС също не приемат прехвърлянето на правомощията на ЦИК по отношение на машинното гласуване. Машините трябваше да бъдат произведени, държавата трябваше да ги сертифицира, държавата трябваше да направи и да установи стандарта на софтуера и така нататък. Всичко, което е нужно да бъде направено. Това не беше направено. Сега виждаме, че се прехвърлят. Топката се прехвърля от Министерски съвет към ЦИК и обратно. От ГЕРБ не коментираха забележките на опозицията, само представиха законопроекта си. Предлагаме машинното гласуване да се произвежда само на избори за народни представители, на избори за президент и вице-президент на републиката и на избори за членове на Европейския парламент от Република България, като във всяка избирателна секция се осигурява не по-малко от едно техническо устройство за машинно гласуване, с изключение на избирателни секции с по-малко от 300 избиратели. От Обединени патриоти първоначално обявиха, че няма да подкрепят законопроекта на коалиционните си партньори, но после гласуваха за. Фундаменталното ни разминаване по отношение на начина, по който би следвало да бъде избирано Велико народно събрание, аз ще се въздържа от подкрепено този законопроект. Благодаря. Правната комисия днес отхвърли предложенията на ДПС за отпадане на задължителното гласуване на квадратчето «Не подкрепям никого», отпадане на уседналостта, отпадане на ограничението за разкриване на секции в чужбина и за агитация на майчин език. Тази сутрин много автомобили в центъра на София осъмнаха с стряскащи листовки под чистачките. Колите бяха паркирани около Орлов мост и Софийски университет. Не е ясно кой е поставил материалите. В СДВР са подадени сигнали от граждани. Обстоятелствата се изясняват. В центъра на столицата се появиха и обесени кукли с надпис «Оставка». Такава имаше на булевард България под моста за Бояна, на моста на влюбените при НДК, както и на моста Чавдар. Заместник външният министър и национален координатор за борба с антисемитизма и езика на омразата Георги Георгиев окачестви тази проява като манифестация на злото. Смятам, че този тип намеци, абсолютно потвърждаващи, че говорим за един насилствен начин, кореспондиращ с послание за смърт, за зло, за насилие, нямат място в цивилизования контекст, който искаме да реализираме в България. По никой начин, въпреки че дълбоко уважавам протестиращите, техните справедливи искания, техните искания за правов ред, за нормалност, няма как да бъдат изразявани чрез бесилки, чрез черни чували, чрез ковчези. Все още няма следа от изчезналия Янек Миланов. Прокуратурата ревизира стари разследвания срещу Васил Капланов, за когато се твърди, че последен е виждал изчезналия мъж. Проверява се и дейността на районната прокуратура в Дупница. Това също и главният прокурор. Иван Гешев изненадващо посети колегите си в фармацевтичния град. До момента е претърсена цялата местност между Дупница, Крайници, Сапарева, Баня и Паничище, както и района около парк Рила. Тройна проверка е направена на няколко места, които са предизвикали характерни реакции на следовите кучета. Те са от гранична полиция и са обучени специално в издирването на укрити хора. Претърсваха се 120 квадратни километра. Този периметър ще бъде разширен. Утре предстои още една местност да се претърсват. Вчера е включена, не знам дали сте запознати, иконна полиция. Използват се всички технически възможности, с които разполага Министерство на вътрешните работи. Според източници на посвета и у нас, последната находка на разследващите е засечено придвижване на автомобил до района на село Ярепковица, което се намира на над 1100 метра над морска височина. Това е станало ден след изчезването на Янек Миланов. Собственикът на автомобила е бил разследван по подозрение, че заедно с Васил Капланов е извършвал престъпления през годините, но събирането на доказателства е забуксувало. Иван Гешев съобщи, че е започнала ревизия на всички сигнали и разработки срещу Капланов през годините. Включително се проверяват стари случаи, както на журналистически език се казва стари досиета, студени досиета. Според пожелали анонимност хора от града, Капланов е един от най-доверените на братя Галеви и се грижи за бизнеса им в района. В сутрешния блок на БНТ анализаторът Тихомир Безлов коментира, че след изчезването на двамата бизнесмени през 2012 се наблюдава, че най-приближените им като каплата продължават да са необезпокоявани от полиция и разследващи. Какво се случва, как се премълчава, как се отклоняват сигнали? Не видях такова нещо, така че може би не толкова директно като на времето, не толкова брутално, но като че ли си има едно такова влияние.
Освен вътрешната проверка в местната полиция, стана ясно, че се проверява работата и на прокурорите в града. Тече и планова проверка в районна прокуратура Дупница, която си е планова проверка на апелативна прокуратура град София. Пред колегите си в Дупница Иван Гешев е настоял да се работи по-активно по разследването и противодействието на битовите престъпления. Пожарът, който пламна в Боровата гора над Карлово, е потушен, но не е ликвидиран напълно. Хеликоптер от авиобаза Крумово и военни от 61-ва Стрямска механизирана бригада трябваше да се включат в гасенето, тъй като пожарът обхвана над 40 декара от горски масив в трудно достъпна местност. Станислава Христозова сега е на пряката ни линия и очакваме повече подробности от нея. Здравей! Каква е ситуацията към момента? Здравейте, колеги! Пожарът все още е потушен, но не е ликвидиран изцяло. Тук зад мен да се вижда, че почти няма дим. Хеликоптерът направи около 14 захода и сипа близо 30 тона вода за няколко часа, което помогна изключително много в потушаването на пожара. Тъй като имат леещи огнища, на място обаче остават около 40 горски служители, огнеборци и представители на Национален парк Централен Балкан. Те гасят с маркучи и пръскачки. От този трудно достъпен терен, за който по-рано в новините вече няколко пъти разказахме, вече слязаха военнослужащите от 61-ва Стрямска бригада. Припомняме, че благодарение на бързите действия на местните служби, още с нощи бяха изградени композиции от бензинови помпи, бидони, шлангове и маркучи, за да може да се подава вода до терена, на който възникна пожара. От горската служба коментираха, че най-вероятно причина за пламъците е човешка небрезност, за съжаление. В следващите няколко дни действията по окончателното ликвидиране на пожара се очаква да продължат. Станислава Христозова за овладяването на пламъците над Карлово. Сега, бърз поглед към актуалната картина на разпространението на коронавирус у нас. 76 души са дали положителни проби за COVID-19 за последното денонощие при направени 4330 PCR теста. На този фон остават две седмици до началото на първия училищен звънец. Училище, което ще започне в условията на коронавирус. Днес стана ясно, че няма да се изисква от родителите да представят бележка от личния лекар, че детето не е контактувал с заразноболни. Вместо това родителите ще попълват декларация, като тази в детските градини. Остава задължението за предоставяне на лична профилактична карта на учениците. Тя може да отиде в училището по служебен път. Това твърдят от Здравното министерство. Срокът е удължен от 7 дни на 1 месец след началото на учебната година. Вече е в сила и заповедта на здравния министър, с която се разрешава присъственото обучение. Препоръката към частните занимални и езикови школи е да работят дистанционно. Ако нямат такава възможност, трябва да осигурят дистанция от 1,5 метра и да спазват всички противоепидемични мерки. За детска градина изследвания ще се изискват от децата, които постъпват за първи път. И тези, които са отсъствали повече от 2 месеца от занятия, тъй като това е медицински целесъобразно, за да изчистим максимално възможните рискове. Когато имаме такъв положителен, той попада в обхвата на органите на РЗИ и тестовете са безплатни за децата и контактните на този случай, който и да е той. Едва един от трима ученици по света ще тръгнат на училище тази есен. За част от тях възобновяването на учебната дейност е под въпрос заради COVID-19. Това предупреди ЮНЕСКО. Милиони ученици ще учат дистанционно, частично или изцяло. В много европейски държави децата вече се върнаха в училище. Сред въведените мерки за безопасност са дезинфекция, дистанция, намален брой ученици в клас. Маските са задължителни, но само в някои страни. Вижте. С час посветен на COVID-19 започна учебната година в Сърбия. Учениците са разделени на групи от 15 деца, а самите часове са по-кратки. Носенето на маска е задължително, родителите трябва да мерят температурата на децата си в началото на всеки учебен ден. Класните стаи ще се почистват два пъти дневно. На всеки 15 дни ще се прави анализ на ситуацията и ще актуализираме препоръките. Ще видим и какво ще бъде отражението на сезонния грип. Препоръчваме да не се организират ученически екскурзии. В Централна Европа повечето училища също отвориха. Подобно на Полша, в Чехия маските не са задължителни, но носенето им е препоръчително.
Когато седнем на чина, учителят ни разрешава да свалим маската, но не можем да ходим по коридорите без нея. Днес над 12 милиона френски ученици се завърнаха в училище, въпреки че в 21 департамента е обявен червен код, което означава, че коронавирусът продължава да се разпространява активно. Учителите задължително носят маски, както и учениците над 11 години. Детето идва на входа на училището, почиства ръцете си с дезинфектант от автоматичен диспенсър, а след като влезе в сградата, измива ръцете си. Повечето училища са снабдени с термокамери, които да следят дали няма болни деца и служители. В съседна Испания правителството настоява маски да носят всички деца над 6 години, а учениците да мият ръцете си най-малко 5 пъти на ден. Трябва да се пази дистанция от метър и половина. Много испански учители обаче са на мнение, че мерките не са достатъчни. Гърция удължава до 15 септември всички действащи досега изисквания за влизане на туристи в страната. Пристигащите с полети от България, Румъния, Малта и Испания трябва да представят декларация и задължителен отрицателен PCR тест. С тази информация се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. Довиждане!